Здравей, Валерия. Здрасти, Бопе. Какво е любов? Обмен на енергия. Игра на дама. Поезия. Кръпка. Въздух, вода, земя, не знам, всичко. Какво правиш ти, когато си влюбена? Дам всичко от себе си. И взимам всичко от някого. Има ли възраст любовта? Има, да. Тя е различна, когато си на 13, различна, когато си на 18, на 25. След 2 години ще ти кажа как е на 30. Кога е най-яркият ти спомен във възрастите, в които си я срещнала? Вчера. Кога е по-хубаво човек да обича, през лятото или през зимата? През деня и през нощта. Усещава ли си някога пеперуди в стомаха си? Тази сутрин. Знаеш историята за Жулиета? Днес хората много се смеят на това как са мисляли Ромео и Жулиета. Ти чувствала ли си се някога като нея? Не. Някакси твърде много сме залети от потока за информация за любовта, за секса, за взаимоотношенията между хората и много трудно в днешно време да има Жулиети. Но има една Танита, така че достатъчно. Физическата или духовната любов е по-силна? Духовната. А възможно ли е да има духовна любов без физическа? Възможно е. Опиши любовта с едно словосъчетание. Ало, опиши любовта с едно словосъчетание, моля те. Да опишеш любовта с едно словосъчетание. Да. Сетих се. Айде ще звъна след малко. Бременна съм. Приятелството задължителна част ли е от това съществуване на любов? Не. А кое е единственото задължително нещо за... Обмен на енергия. Какво би казала за представлението Ромео и Жулиета? Не е задължително да е това, което е в Алма Алтера, представлението, което се играе навсякъде по света Не и в знам живота. кое е представлението, което се играе навсякъде по света и живота, защото до сега да бях срещала Жулиета. За първи път срещнах Жулиета в представлението на Алма Алтера. Направи апел защо хората да дойдат и да прекарат Деня на влюбените с представлението Ромео и Жулиета. За да осмислят какво никога няма да получат в любовта. Искаш ли да добавиш още нещо? Не. Обичайте се. Мерси.